Повечето от нас, хората, въобще не осъзнават съществуването на такъв защитен механизъм, като имунната система, която работи в нашето тяло по рождение. Имунната система е много важна за доброто здраве на човека. Доктор Емил Близнаков казва: човек е млад и здрав дотолкова, доколкото е здрава и млада имунната му система. Днес една от най-динамично развиващите се области на медицината е именно имунологията. Здравето не се купува с пари, но се създава с пари и се поддържа с пари. На пръв поглед това звучи парадоксално, но добре е да осъзнаем тази проста истина. Аз като лекар, посветил се на децата, отдавна я прозрях и вече много години работя предимно в областта на профилактиката. Доброто здраве зависи от две абсолютни истини. Първо, тялото ни трябва да се подхранва непрекъснато и то така, че да няма клетъчен глад. И второ, на тялото ни трябва да се осигурят условия да се справя ефективно с проникващите в него микроби. Разграждането на храната, идваща от стомаха, и всмукването на хранителните вещества се извършва в тънкото черво на човека. Там се изливат и секретите на двете големи храносмилателни жлези – черен дроб и панкреас. За ефективното изпълнение на своите функции то разполага с голяма секретираща и резорбираща повърхност, осигурена от голямата дължина 6 до 7 метра, многократното му сгъване и силното нагъване на неговите лигавица отвътре, което увеличава 2 пъти площаи. Чревните власинки и чревните жлези са богато пропити с лимфоцити, които на места са организирани в лимфни фоликули. Те се забелязват по вътрешната повърхност на червото като плоски, продълговати петна, наречени пайрови плаки. Те са в основата на поддържането на чревния ни имунитет. Той е част от нашата вътрешна имунна система, която се състои от тимус, дълак, костен мозък, лимфна система, бели кръвни клетки, антитела и хормони. Съвременната практика на приготовление на храната намалява хранителната й стойност и повишава опасността от бактериална зараза. Например, ако бактериите Escherichia coli или Salmonella попаднат и се размножат в червата, те причиняват различни болестни прояви, които ни карат да се чувстваме зле. Мащабът на тези прояви зависи от темпото на тяхното размножаване и възможностите на тялото ни да ги унищожава. Тези едноклетъчни организми се делят на 2 на всеки 20 минути. Така, ако намерят подходящата среда само за няколко часа, те достигат до милиони. Ето за това цялото ни здраве до голяма степен зависи от червата. Това е много смело твърдение, но е факт. Така нареченият синдром на увеличена пропускливост на червата се подценява или изобщо не се взима под внимание, както и синдромът на раздразнените черва. А тези два синдрома са често срещани и са свързани с дисбактериоза и неправилен начин на живот и хранене. В червата на човека обикновено се съдържат няколко килограма живи бактерии. Техният състав и количество са силно зависими от начина ни на живот, който водим, от състоянието на околната среда, от храната, която приемаме и водата, която пием, както и от психоемоционалното ни състояние. От всичките около 500 вида микроорганизми, които населяват нашето тяло, само 2 са приятелски настроени. Те се наричат пробиотици – ацидофилус и бифидус. Ако пробиотиците не са в достатъчно количество, това нарушава баланса на чревната бактериална флора и води до нарушаване на нашата екосистема. Така съдържанието на червата става потенциален източник на вътрешни причинители на инфекции. Резултатът е размножаването на болестотворни бактерии, паразити и гъбички, което води до опасното за здравето ни състояние, известно като дисбактериоз. Пробиотиците са особено важни през първите години от живота на човека. Това е много актуално при бебета, родени чрез секцио или некърмени, а хранени с адаптирани млека. При бозайниците, в това число и човека, предаването на основния имунитет се осъществява като майката предава готови антитела на детето чрез плацентата, а след това с коластрата и кърмата. Така новороденото се предпазва от потенциални болестотворни микроби, докато собствената му имунна система се развие достатъчно. Едва тогава се включва така нареченият активен имунитет. Той представлява производство на имунокомпетентни клетки и специализирани молекули, наречени антитела,
като реакция на организма срещу чужди субстанции, включително инфекциозни агенти. Действието на антителата е да отклоняват или неутрализират причинителите на заболявания. Много важна характеристика на антителата е, че те са специално насочени към антигена, причинил тяхното образуване. Имунната система по същество е естествен защитен механизъм срещу заразяване. Имаме пасивен вроден имунитет и активен имунитет, който е адаптогенен, т.е. създава се според нуждите. Пасивната имунна защита на стомашно-чревния тракт е в основата на стабилно здраве още от първите дни от живота на човек. Пасивният имунитет е първата отбранителна линия. Активният е по-бавен, но по-специфичен спрямо чуждия агент. Тук обаче е важно, че се включва свойството памет, което осигурява съпротива при повторно възникваща опасност. И не на последно място по важност, във връзка с устойчивостта на организма спрямо микроби е състоянието на входните врати за инфекции. Това са кожата, лигавиците на носоглътката, дихателната, храносмилателната и пикочополовата система. Те са изложени първи на контакт с бактерии, вируси, гъбички и паразити и от тяхното състояние зависи дали нашествениците ще бъдат допуснати вътре в нашето тяло. Клетките на тези наши важни органи са в състояние да се делят много бързо, което осигурява регенерацията и доброто състояние на тези естествени бариери на организма. Но за тази цел те се нуждаят от точно определени храни, преди всичко незаменими аминокиселини и есенциални масни киселини. Затова аз като практикуващ лекар разчитам толкова много на суперхраните и пробиотиците. С помощта на зелена енергия се подпомага активният имунитет. Коластрата внася в организма пасивен имунитет. Масните киселини помагат за поддържането на здрави бариери, а пробиотиците за възстановяването на чревната екосистема.